Стая хора, аз съм Снуп и днес ще ви покажа първи епизод от как да оцелеем в Майнкрафт. Това ще е епизод номер 1 и ще правя такива различни епизоди и в един сезон ще има към 15 епизоди и да знаете, че те ще са към 10 минути, защото съм с бандикам и така. Както виждате, сега първо събирам малко дърво. По-напред в епизодите ще снимам и с други мои приятели. И ще ви показвам как да си строите къщи, как да оцелявате и различни такива работи. Сега, хубаво е да съберете към 17 дървета. За да можете да си направите много работи. Това ще е последното, което ще отсека. Сега да си го разпределя. Ето точно един стак. Сега да си направя една работна маса. Опа, съжалявам. Така. Сега да си направя една кирка. Като за начало с дървена. Един меч. Тоест два. Да, два. Два меча. Ще направя и... Нали, от всичко по едно. Не, всъщност. Само още една кирка. Защото след това ще развия с стоун. Да. Така. Да си вземам работната маса. Първо ще потърся малко храна. Или ако намеря овце, ще взема малко вълна, за да мога да се направя легла. Ето. Надявам се клипът да ви хареса и се надявам да пишете интересни коментари. За сега само това ще е. Сега ще покопая малко. Ще взема малко стоун. За да си направя стоун инструменти. От камък. Да. Също така събирам малко, за да си направя и пещ. Така толкова са достатъчни. Всъщност, защо си направих втора кирка? Нищо. Сега ще направя една брадва, да мога по-лесно да си сеча дървета. И една лопатка. По-напред ще се направя мотика за градинка, но за сега така. Първо ще изхабя дървените инструменти и тогава ще започна с каменните. Така. В този епизод ще започна да си правя къща
Ето сега ще започна. Само да намеря подходящо местенце. Ето, момент. Ето тук е добре. Не всъщност тук долу е добре. Всъщност нямам достатъчно дърво. Както казах, клипът ще е по 10 минути и остават още 5 минути до края на клипа, така че ще се постарая да по-бързо да събера, за да мога да построя къща. И да знаете, че тази къща няма да ми е за винаги, като за начало. Една малка къщичка ще направя. Ако някой се пита с каква версия играя, да знаете, че играя с 1.3.1. Така, тук ще сложа да си направя един чест, т.е. два. Чествайте, ето тук ще ги сложа и една печка, пещ ще си направя. Момент. Да взема още 3 Ironstone, извинете за грешката. Да, така е добре. Да, ето така. Пещта ще бъде до работната маса. Сега. Няма да бъде много голяма, защото като за начало. Както казах, ако клипът ви е харесал, пишете интересни коментари и лайквайте клипа. И ако искате, всъщност дайте и някой сървър в коментарите, ако е интересен. Всъщност в следващия епизод мога да продължа къщата, докато имам дърво да си направя една врата. Да. Мен, че така се грозно. В следващия епизод да знаете, че ще продължа къщата. Не си сърдите. И за сега съм събрал... О, тикви! Сега съм събрал само една вълна, така че ако намеря в този епизод още... Всъщност после ще ги взема. Ако намеря още овце, ще успеете да видите и как се прави легло. Вие знаете, но все пак. О, ето. О, супер, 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 супер. Лодка. Yes. Къде отиваш? Да, хора, имате късмет, събрах 3 вълна. Тъчно му залегло. Сега ще се кача да взема и четвъртото. Не. 3 ми стига, тък му залегло. Сега ще се върна. Ще си направя легло и мисля, че епизодът ще се свърши. Юху! Фак. Извините за посъвнята. Бързо. О, къде ми е вратата? О. И легло се прави, слагаме 3 дъски тук и 3 вълна тук. О,